От тази кола искам да се пазите. Значи, който иска може да заповяда БМВ-та, Мерцедеси, ма каквото иска. От тази кола искам само лекичко да се пазите така. Това е... Това направо ти спира дъх. Най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма. Айде бе, Васко, айде бе, шеф. Слушай,